Здравейте, приятели! Аз съм Айзбой и днес ще играем Кей Симулатор 2 и ще отваряме Хънтсмен кутията. И да започваме! Не започваме сравнително добре, както после печелваме някакви лерки. Като Хънтсмен. И пак не е добре. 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 Все още не е добре. И аз главно съм Хънтсмена. И така. И същото. Супер. Минаваме покрай него и започва да забавя. Това беше гадно. Но минаваме покрай него и започва да забавя. Не! Вау! Това беше много. Беше добре, ако ми се беше паднал. Добре, сега само сини ми се падат. Може да съм имал някакви други цветове. Но сините са най-слаби. Най-слабите от тази кутия. Силното от всички е жълтото. Златното. А това е. Добре. Добре. Горе-долу е добре. Всичко го не може. Така. Пак. И пак не се пада. Дали ар. Вау. Реклама. Това ще ви преварят клипчетата. И гадост за малко. Уоу. Това е голям тир. Може да ми се падне нещо. И ми се пада нищо. И не се пада. Пак гадно нещо. Хепи. И 5000 плюс. 15 път. Да, пак нещо. Много ме е як момента, обаче Хънтсмена. Толкова беше близко към. Спечели го! Happy! I happy! I happy! Аз съм много happy!
Много, разбира се. Стана пак хубаво. Така. ПП 2000 плюс. Обърх, бе да искам съм излязъл. О! О! Други епизод това. Да въртим. Много въртиме нещо днеска. Но все още нищо не се пада. Сега трябва да се загубим 9 байонета. И да ми даде чак тогава хантер. Направих хубавен. Да изгуби 3. Хайде. О, супер. Поне нещо, нека си. В това приложение можем да ги... сега ще ви покажа. Да слагаме сините, правиме на лилавите. После лилавите да ги правиме на ръдъл. Гледайте. Трейдъп. Стават лилавите. Правиме. Заредих сега. Вау! Ръдовите ги правиме на червените, което е най-силно. О, Dragonfire. Кога го взех? Вау! Ето ми го хънтсмена. Кейс Hardened. Скина му е Hardened. Изглежда яко. Е малко цена. МД байонета ми беше фети. Беше... колко? Бяха 439. Не. Пак опен. Пак ли реклама, бе? Няма ли да спра? Бъргано е така. Не. За малко. И въртиме. О, Мактитър. SMG. Мини SMG. След това да ми е последното въртене и да изиграем една игра на казино. Но няма да забравям хънтсмена, разбира се. Без него. И така. Ето да се последна. Джакпот ще играем. От items. Значи за сега 100% да пия. Вече 78. Това е бая. Бе, аз ме ще бия. И дано, че тези всичките, които те са служили и моите, ще дойдат при мен. И аз така ще си правя от тук неща.
плюя. Не. Не. И мисля да завършим на този клип, че това ме изнерви много. И чао!